емисията ще видите. Главният прокурор нареди проверка за нарушение на правата на желаещи да гласуват от Турция. Брюксел силно притеснен за резултатите от изборите във Франция. 4 излъгани жени в Бургаско от телефонни измамници само за един ден. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Централната избирателна комисия обяви днес окончателното разпределение на мандатите в 44-то Народно събрание. ГЕРБ е с най-много народни представители, общо 95. След това с 80 депутати се нарежда БСП, която удвоява броя на представителите си спрямо предишния парламент. 27 депутати ще има коалиция Обединени патриоти, а 26 Движението за права и свободи. Новата политическа сила в парламента ще бъде партията на Веселин Марешки Воля с общо 12 депутати. До 2 април трябва да станат ясни и имената на всички нови 240 народни представители. До тогава депутатите, които са избрани в повече от един район, трябва да обявят с коя листа искат да влязат в съответно да освободят мястото си в останалите. Над 80 родители са отказали децата им да бъдат вакцинирани срещу морбили. Това е установила проверката на здравната инспекция. Общия брой на вакцинирани лица на територията на област Бургас от 13 месечна възраст до 18 години е 586. Последните случаи на морбили в Бургаски регион са регистрирани през 2010 година. От тогава до момента в региона няма регистрирани случаи на заболели. Въпреки това, с цел недопускане появата и разпространението на болестта, от РЗИ и Бургас задължиха всички общо практикуващи лекари в областта да се направи преглед на имунизационният статус на пациентите от 13 месеца до 18 години. Най-честите причини за отлагане на имунизации са по временни медицински противопоказания, също така миграция, неоткрити на адрес и други. От справката направена можем да дадем следната информация, че лица от 13 месеца до 18 години без приемна ваксина срещу морбили са 586, от които по медицински причини са отложени 342. Морбили е остро протичащо и силно заразно инфекциозно заболяване, причиняващо се от вирус, което се характеризира с висока температура, хрема, кашлица и разпространяващ се кожен обрив. Източник на инфекцията е болният човек. Вирусът на морбили е силно заразен и болестта се разпространява много лесно от човек на човек. Основно средство за профилактика са ваксините. Основно средство за профилактиката на вакцинопредотвратимите заболявания, това са ваксините. Затова нашия съвет към родителите е да се вакцинират, да се имунизират децата и така може да се предпазят както самите деца, така и около тях останалите за отредица тежки и сериозни заболявания. Специалистите твърдят, че благодарение на ваксините са постигнати огромни успехи в снижаване разпространението на редица заболявания в много страни по света. Ефективността от приложение на ваксините е несравнимо по-висока в сравнение с всички останали лечебни и профилактични средства. Общински съветници в Камено искат да бъде премахната ОПСИ системата, която денонощно отчита показателите на въздуха. Причината е, че се съмняват в достоверността на данните, които тя предоставя. Днес дори електронното табло в сградата на читалището, на която трябва да са изнесени показателите на въздуха, не работеше. Тъй като гледам, нали, как да е само едно нарушение в ОПСИ системата, според мен това не е реално. И ако не са прегледа работата и цялостната от специалисти, мисля, че наистина е излишна тук на територията на нашата община.
Причината за искането да бъде премахната ОПСИ системата е, че заради нея от Министерството на околната среда и водите до сега са отказвали поставянето на мобилни станции в Камено, под предлог, че вече има подобно съоръжение. Освен качеството на въздуха, съветниците днес решиха да бъде направен анализ и на водата в Аязмо в местността Мармара. Това е едно Аязмо и Параклис, който между другото така се посещаваш, но в последно време нещо западна. За да се наводнява отдолу и така нататък. И там водата, нали, много хора я взимат, казват, че е люковита вода. Нямам нищо напротив, просто не сме се сетили да я следваме. Благодаря на Иван Теневчин, така на подсети. И другия момент е, че за това параклис трябва да вземе мерки да се отводни, защото периодично се наводня и е пречка вече за и ще се разруши. Нали? Пък е хубаво да си го запазим. Съветниците в Камено гласуваха още и да бъдат закупени две машини за почистване на нерегламентираните сметища. Освен това, общината със собствени средства също предстои да закупи и вакуумна сметосъбирачка, от която общината има нужда. Като косат тривата, да не е с търмаци и състои да ходят 10 човека да ги изнасят. Ами просто се минава и тя събира тривата. Пък и листата, когато падат и сега есента, също е голям проблем, защото минаваме, обираме листата, да доедем същата работа. От общината ще купят и чипираща машина, с която да следят сметосъбирането в града. До главния прокурор на Република България са постъпили множество сигнали за това, че на 24 март в района на Капитан Андреево са извършени недопустими действия срещу български граждани. Според жалбите е бил извършен опит да се попречи на пристигащи от Турция да упражнят избирателните си права в изборите за 44-то Народно събрание. Главният прокурор разпореди проверка. Твърди се, че кандидати за народни представители и други лица са отправили заплахи и дори са упражнили насилие, което е станало публично известно. Според сигналите са налице данни за извършено престъпление против политическите права на гражданите. Главният прокурор изпрати всички сигнали на Софийска градска прокуратура за извършване на проверка. Предвид данните за извършено престъпление от общ характер и от лица, ползващи се с имунитет по смисъла на Изборния кодекс, прокурори от Софийска градска прокуратура започват лична проверка. В хода на проверката ще бъдат изискани от средствата за масова информация всички записи и предавания, съдържащи кадри от поведението на въпросните лица, срещу които са сигналите. Ще бъдат снети обяснения от граждани и длъжностни лица, служители на МВР и журналисти и ще се изискат относимите по случая документи. Върховният административен съд отказа да се занимава с забраната гласуващите в чужбина да попълват декларациите си извън изборните секции. Съдът беше сезиран с жалба от коалиция Обединение ДОСТ, че е допуснат несъществуващ в изборния кодекс образователен ценз. Определението на Висшия административен съд не подлежи на обжалване. Комисията за защита на конкуренцията прекрати разследването за картел на пазара на горива у нас, продължило повече от година. В решението си от комисията посочват, че няма основание разследването за договорки между 7-те компании да продължи. Въпреки че не се съобщава за съществуването на картел при определяне на цените, Комисия за защита от конкуренцията налага на 6 компании забрана за контакт и обмяна на информация. Комисията задължи Лукойл България, Еко България, Шел България, ОМВ България, НИС Петрол и Петрол в срок до 30 дни да гарантират, че не поддържат контакти и не обменят информация с дружества, конкуренти и техни служители, както и обсъждането, получаването или предоставянето на търговска информация в рамките на работата в Сдружение Българска петролна и газова асоциация. Според решението на комисията няма основания да бъдат предприяти действия за извършено нарушение от страна на Ромпетрол и Българската петролна и газова асоциация. През февруари 2016 година КЗК започна процедура срещу 7 компании за картел на пазара на горива.
В рамките на проучването са извършени поредица от проверки и са отправени множество искания за информация с цел изясняване на фактическата обстановка. Комисията по нейен отчет е извършила анализ, фокусиран върху поведението на ответниците. Оттам твърдят, че са установени пазарни условия, опосредстващи висока степен на прозрачност на ценовата политика, както и добро познаване на поведението на конкурентите помежду им. От КЗК отбелязват, че независимостта на поведението на предприятията е необходимо да бъде гарантирано в максимална степен с оглед обективните характеристики на пазара. На открито заседание Комисията за енергийно и водно регулиране обсъжда днес поскъпването на тока от април. Предстоящото поскъпване ще е с около 1%. Увеличението е извънредно и се налага заради драстичното увеличение на цената на природния газ също от 1 април. Увеличението на природния газ ще бъде с над 29% от 1 април тази година. Значителното поскъпване на газа веднага ще се отрази върху цените на парното, топлата вода и електроенергията, тъй като суровината влиза в ценообразуващите им елементи. Повишението от 1% на тока важи за битовите потребители и на трите електроразпределителни дружества и за малките и средни предприятия, които са на регулирания пазар. За поскъпването на всички стоки от първа необходимост предупреждават и производители и търговци. Те ще бъдат предизвикани от невъзможността на бизнеса да се справи с по-скъпите горива. Четири жени в Бургаско останаха без спестяванията си, след като дадоха парите си на телефонни измамници. Сигналите и за четирите измами са постъпили в полицията в един ден, което е своеобразен рекорд. И четирите случая са по схемата съдействие на полицията. Двете възрастни жени са от Бургас. Една е от Карнобат и една от Средец. Те станаха жертви на телефонни мошенници по класическата схема, оказване на съдействие на полицейски служители при задържането на телефонни измамници. В районното управление в Карнобат 79-годишна жена е съобщила, че е предала 1000 лева. Тя поставила парите в турбичка и оставила до контейнер за смет, разположен на улица Кооперативна. След това пенсионерката се прибрала в дома си, получила ново обаждане с указание да зареди с ваучер за 10 лева определен телефонен номер. Жената заредила исканата сума. След това обаче премислила цялата ситуация, установила, че е измамена и се обадила в полицията. В пето районно управление в Бургас пък е получено съобщение от 81-годишна бургазлийка от Изгрев, която оставила в найлонова турба 10 000 лева, след което е хвърлила през терасата на жилището си. Отново в пето районно в Бургас е подаден сигнал и от 82-годишна жена от квартал Черно море. Тя хвърлила турба пълна с 1950 лева през балкона на дома си. В районното управление в Средец е постъпил сигнал от 79-годишна, която е предала 6900 лева. Пенсионерката оставила парите в найлонова турба и я закачила на входната си врата. Работата и по четирите случая продължава. Брюксел е дълбоко притеснен за френските президентски избори, коментират наблюдатели. Ако десният евроскептик Марин Ле Пен победи на втория тур на изборите на 7 май, това заплашва целият европейски проект. И при такъв сценарий Брекзит, който вече е окончателно задействан, ще изглежда като разходка в парка за европейските лидери. По време на скорошен дебат Марин Ле Пен посочи, че Франция трябва да бъде истинска държава, а не просто регион на Европейския съюз. Наскоро тя отново коментира, че би искала да се проведе референдум за членството на страната в блока. Също така Ле Пен подчерта, че Франция трябва да напусне еврозоната и Шенген, за да възстанови контрола по границите си и да върне френската валута. Това обаче е несъвместимо с членство в Евросъюза. Няма правен начин да се напусне еврото и Шенген и да се остане в Европейския съюз, отбелязва служител на комисията. В случай, че Ле Пен получи поста на държавен глава за първи път от създаването на съюза, евроскептик ще се настани в Елисейския дворец. Повечето от запитванията показват, че Ле Пен ще премине първия тур, но на втория ще загуби от бившия министър на икономиката Емануел Макрон.
Italy, Brexit time and the day of the divorce. Набираха кандидати за най-добрата работа в света за тази година. Американска компания търси хора, които са готови да пътуват по света в продължение на 3 месеца и да отсядат в най-луксозни имоти, в резултат на което ще получат възнаграждение от 24 000 паунда или 30 210 долара за това кратко време. Хиляди кандидатстваха за атрактивната позиция. Компанията е базирана в Тенеси и оттам се представят като ексклузивен частен клуб за собствениците на луксозни домове. Успешният кандидат за компанията ще има ангажимент да отсяда в 12 имота поред за по няколко милиона долара и да споделя впечатленията и опита си в социалните медии. Как се живее на такова място? За свършената работа компанията му плаща 10 000 долара или 8 000 паунда на месец, плюс разходите за пътуване в продължение на 3 месеца. Кандидатът има право да води и придружител, но той ще трябва да си поеме разходите. Кандидатите изпращат едноминутно видео, в което обясняват защо заслужават работата, а крайният срок изтича днес. Колкото и лесно да звучи, трябва да се знае, че компанията не търси случайен човек. Кандидатите отговарят на строги критерии, включително да имат опит в социалните медии, списването на материали и правенето на снимки и видеа. Те също така трябва да имат благодарност за фините неща в живота. Тези, които искат да вземат със себе си кучето си, ще останат разочаровани. Домашни любимци не са желани. Макар да звучи като мечта на възможност, може би е разумно да се припомни случая на Бен Саутхол. Британецът спечели най-добрата работа в света през 2009 година. Той работи общо 6 месеца на уединен ваканционен остров край бреговете на Куинсланд, Австралия, побеждавайки 34 000 други кандидати от целия свят. В края на ангажимента си обаче той посочи, че никога през живота си не е работил толкова много и толкова интензивно. Професионалната гимназия по електроника и електротехника Константин Фотинов в Бургас празнува 50 години. Цялата година е посветена на юбилея с различни проекти и инициативи. Това каза в сутрешния блок на канал 0 директорът Коста Папазов. Акции, открити уроци и срещи с писатели, творци и успели в бизнеса възпитаници на гимназията през годините предстоят в училището, което всъщност има много по-стара история. Един указ на Президиума на Народното събрание, което казва, че награждава с орден Кирил и Методий втора степен опитно политехническо училище Константин Фотинов, основано през 1879. Така че основано е през 79-та, т.е. 138 години от основаването на училище Фотинов. В зависимост от необходимостта на дните, през които е бил, и по тази причина през 67-ма година, т.е. преди 50 години точно, политехническа гимназия се преобразува в професионално училище. В експоцентър Флора в момента е подредена изложба, посветена на историята на гимназията във фотоси и документи. Могат да се видят и картини и произведения на изкуството на даровити възпитаници на гимназията. Гимназията се гордее от добрата си работа с училищното настоятелство, което също се включва с две инициативи. На 24 април имаме организирано посещение на постановка в Държавна опера Бургас. Това го организира училищното настоятелство. Аз съм горд, че имаме и действащо училищно настоятелство. Да, осигурява средствата за всички. Това е един вид като благодарност към всички ученици. И още една такава инициатива. На 28-ми, всъщност след празничния концерт, те организират колективно посещение на исторически забележителности на Бургаска област. Цялото училище ще излезем. Кулминацията на юбилейните празници е на 27 април от 18 часа в Държавната опера в Бургас, където на тържествен концерт в сход свободен са поканени всички свързани с гимназията в нейната богата и дълга история. За четвърти пореден път Община Камено и Народно читалище Просвета организира празничен лазерски конкурс. До този момент 16 състава от цяла Бургаска област са заявили участие в конкурса.
Събитието ще бъде под мотото „Отворете Чемшир, порти Лазаре“ и ще се състои на 9 април. Целта на лазарския конкурс е да се съхранят традициите. Основното, което искаме, да съхраним традицията, и мисля, че успешно се справяме с тази задача. Придава се всичко на по-младите, на младото поколение. Вече в Камено трябва да ви кажа, че тази година ще участват 5 лазарски групи, което е чудесно. От най-малките от детската градина, след това деца от танцовата школа към ансамбъла, от училище, млади девойки, които точно трябва да лазаруват, и разбира се, най-възрастните бабите, които казват песните. В конкурса могат да вземат участие състави от цялата страна, без значение от възрастовата група. Участниците ще бъдат оценявани от авторитетно жури. Допълнителна награда ще има за най-автентична лазарска украса. Всички тези деца, които идват тук, те предварително са подготвили и лазарските украси, и костюмите, знаят песните и обикарят по своите села, по родните си места, което е чудесно. Това е целата. Целата не е само да съберем тук да пеем, а да обикарят. Записванията за конкурса продължават. Ако искате да участвате, може да се обадите на телефон 0893-626-710 или да пишете на електронната поща читалище.kamenoklomba@abv.bg. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.